надявам се да направите не ревизия. Призовавам ви да разровите всичко, което има по министерствата, за да може тази спекулация по тази тема да се прекъсне. А ако има нещо, което да ви притесни, не само да го осветлявате, директно на прокуратурата да бъде предавана. Слушах речта на президента Радев, професор Герджиков. Тях се говори за стабилност, за надграждане. Само ще се радвам да виждам нашата държава по-добра, по-силна, по-консолидирана, по-съединени, с повече разум, повече толерантност. И мисля, че в последните седмици ние демонстрирахме точно това и с президента Радев. Искам да ви уверя това, което заявих и в Гербовата зала, че ние първо оценяваме високо това, което сте направили и ще надграждаме над това, което сте направили, но вие поискахте да се направи сериозна ревизия, да се разрови издъно. Не смятам да ви скършвам хатъра. Разбира се. Ще го направим. С надеждата, че няма много лоши неща да излязат. Но ако някъде излезе, ние сме длъжни пред хората на България да направим така, както повеляват законите на страната.